Какво сме се нагъзили? И здравейте, потребители на YouTube. Днес ще направим клип в моя сървър с елемент 69 и Неница МК. Ще оцеляваме. Опа. Слагайте си броните. Аз участвам само тази поредица, не знам дали ще участвам и друг път. Не гарантирам. Ако хората решат и аз да участвам, и аз ще участвам. Аре, идвайте. Айде да оцеляваме, чакайте ми. Да си... Аз съм... Дитко, зали си така... Човек! Омага! И чакайте, хора, ще се върнем след минутка. И върнахме се. Само исках малко време да остане, за да може да направя тази брадвичка и да тръгваме да оцеляваме. Хайде, идвайте, бе! Който... Хайде, мисля, че идвай, трябва бе! да снима още клипове с мен, да лайкнете още. Идвай! Сега съм оцелил, бе! И... Я! Къде? Не! Аре, идвай! Идвай, бе, аре! Добре, тъсти път тук. Аз ще взема тъсти. Може да направим с един човек. Омага, нищо да цепя с брата, защото ще ми се хаби. Много важно. Нищо. Ехти. Аре, цепя с братвичката. Айде, Дитко, за какво чупиш дойво? Аз имам 9 стака. Ай, стигай, отде! Ендел е чест. Омага. От у нас къща. Я ми дай няколко. Чай. Да чупя тези стикви. Аз събрах дърво. Аре по-бързо, да не сте бабички. Чакайте, сега се не знам. Върнахме се. Ай, ще продължаваме. Идвайте. Мишо, дай малко дърво. Събирайте дървото и не е хубаво. Клипа няма да бъде дълъг, но все пак. Ще направим къща и в другия епизод ще продължиме. Опа! Така, извинете. Какви сте с диаманти тук е? Какви диаманти, бе? Какви диаманти, бе? Тук има диамантени блокове. Да, Къде, бе? Къде, бе? Ги бе, сляп. Само ще ни прецакат клиповете. Нищо постави. Аре да тръгваме. Добре, Някъде, къде да бъде къща? Близо до удара и тука. Съто. Хора, съжалявам, но за малко ще използвам геймод, за да махна. Не бе, и без геймод може. Добре, добре, значи махам геймода. Те после. Що ми без геймод можеш и... Още бе кол. И така, махнахме го. Аз взех кол. Тук ще го... Човек, не може да си направим къща с братвичка. Да, Гледай, човек. Аз в момента съм на гъма и го правя. То кой не мой? Да, сега. Мина за кол. Всеки братичката ще ни оставим. Така. Браво. Аре, почваме къщата. Мишо, идваш ли? Сега. Отивам на спалня. Дано някой ден да се развием бая. Съм. Мишо, я виж колко е времето и го таковай. Умножи. Тоест не, че да го умножиш, ама... Имам един стак кол, хора. Браво. Аз ще помагам. Много малко къща. Да, бе. Да, бе, много малко. Къка. Тъй ще бъде. Те поста. Аз ще правя тук мина. Отде ще бъде, ще излизаме, аре от тук. Чакай. Бързо да почваме къщата да доправим. Чакай, Дитко. Не слагайте квиз. Който не знае, аз съм хелчата. Такива. Тука. Дай. Така. Колко е високо? Добре. Тъй. Абонирайте се. Да, за канала, ако ви харесва. И лайкайте. Чакайте, 1, 2. Ако харесвате това нещо, може би ще направим още поредици.
Пишете долу в коментарите, абонирайте се, харесвайте, коментирайте. И лайквайте всъщност. Да, лайкайте, коментирайте, харесвайте се тая, за да можем да продължаваме да правим това, което правим в момента. То най-ганто беше, че в предния епизод не можах да го продължа, защото ми грабнаха къщата, едни ме нападнаха. И то админи дароха на едни тапанари друга къща. И кои? Абе, на един нов влези и те ма атакуваха. Идваха с дъма брони и ма попиляха на ПВП и ми взеха къщата. Оле, човек, имаш гейм от едно. Абе, не в моят сървър. Ако беше в моят сървър, до сега съм ги... Може би този сървър ще се пусне в действие, за да може и други хора да влизат, не знам. Да, аз ще го пращам по скайповете, защото сега може би сървъра ми не е чак толкова си известен, но все пак ще го давам на хора от скайповете да влизат да играем. Всички мрежи, включително и моята мрежа, моя фейсбук ще е тук, долу в коментар, в това, моя фейсбук ще е там и това, и моя скайп и техните мрежи, които влизат. Да. Разбира се, аз може би фейсбука няма да се го ставя, ще оставя само скайпа. И аз. Ставаме скайповете отдолу, тези, които искат да участват следващия път в някакъв клип, в някаква поредица, може да се обадят или да пишат. Да. Сървъра също така ще го има в описанието и скайповете, на които искат да ги дадат. Аре, какви са бихти? Вие ще решите дали ще искате, които 100% има хора, които искат да участват. Хора, съжалявам, но ще използвам малко брадвичката, че сега нямам такова кирка, за да чупя. Ето ти. Добре, значи ми дай. Я използвам. Да знаеш, че тя е таква Silk Touch, дето пуска направо не кабелстон ми каба. Да, то ми показа и така че пуска. Я ми помогни да чупим, чакай, че я размножа. Помогни да щупим. Дай ми. Че да сложим после пода. Клипа няма да бъде дълъг, ще го продължим и някой друг ден. Оле, паднах има някаква мина, паднах в някаква мина, хора! Браво на тебе! Лап, наистина! Къде бе? Ето. Бах ти късметици, там ще ни бъде миничката. Чай. What the shit? Излети. Дадох ти флай. Окей, махам го. В момента защо трябваше да пишеш? Аз ли? Не, тя. Защото иска. Да, бе. Фу! Той да го затулим. Аз за малко до едно място трябва да разгледам едно нещо. Извинете ме, че летя, но просто трябва да видя едно нещо. Готово. Хора, искам да ви кажа, че ще се върнем, когато довършим къщата и да знаете. И върнахме се. В момента бяхме ходили до някои места, че събирахме пясък и много работи. Отнени поне 1 час. Не сме геймодвали, така че... Ако сме геймодвали, да не сме спирали клипа. Но ходихме до много далечни места и търсихме неща. Сега ще ходим да гледаме, да вземем овце и... Неница Мъца прави една голяма градина, която ще е много хубава. И ще видите в следващите епизоди. Да. И така. Тъй. Гладна съм, хора. Ядене, аз. Показахме ви къщата. Ще демонстрирам къщата, ето направихме и не знам защо го сложихме. Но имахме много дърво, ходихме да купуваме, т.е. да събираме. Седа там. Аз спям пиле, виж пред очите. Добре, виж обаче якото сме го направили. Задължен съм ти, хайде! Няма да казваш, нали? Няма. Да, кажи. Добре. Може, да. Чакайте. Защо? Не го понасям.
Еми, това беше от нас.